В днешното видео ще ви покажа един много лесен кекс. Мама вече го е започнала, ще ви кажа съставките. Като чуете глазурата от какво е, ще ви се стори малко по-гадно, но като го опитате без глазура или с глазура, на мен глазурата изключително много ми харесва. Като го опитате, ще искате да го глътате, не да го дъвчете, повярвайте ми. Така, сега ще покажем стъпките, които аз правя преди това. Ето с този дезинфекцант на Сайос. Слагам за малките деца до 15 годишна възраст с 3 капки. 1, 2, 3. Така. И разкривате. Това нещо го правя преди всеки един кекс да правя тук в Германия, защото трябва да се прави. Така, сега отиваме в кухнята. Това са морковите. Фокусирай. Така, това са морковите. Тук е сместа. Сега ще ви кажа всичко в грамажи. 375 грама настъргани моркови, 250 грама брашно, 2 чайни лъжици бак пулвер, 250 грама захар, една супена лъжица канела, 250 мл олио, 4 яйца, 200 грама смляна смлени бадеми. Така, за глазурата. Тук са за глазурата. 350 грама Филаделфия. Това мисля, че го има и в България, но се маже на филийки. 150 грама пудра захар, ванилия, мим, не знам, и сок. Някакъв сок. И това е всичко. Сега отиваме обратно при мама. Това накрая се объркват всички работи. И да. Мамо, в онова какво имаше да варим чая? Краве масло. Разтопено краве масло ви трябва също. Колко грама? 100. 100 грама разтопено масло също трябва. И объркваме всички работи. До получаване на ето тази смес с настъргания морков, с всичко. Това е търсената консистенция. На здраве. В форма, която дъното й се маха, ще поставим и кексът. Загряваме фурната на макс. Нашият е до 250 и след това имаме макс. Тук се загрява фурната. При нас са включени и двете. Стига да ги. Слагаме хартия за печене в формичката, на която дъното й се маха. И след това изсипваме. Който се чуди какво е това нещо, това измерваме нашите грамажи. Сега не е включено. Сега ще го включим. Да, така. Очертавате кръг
Тоест взимате дъното и го очертавате с молив и след това изрязвате с ножичка. Амо, глазурата как се прави? Като смесиш всичките работи ли? А? Кои? Да. За глазурата ги смесите и с онова, как му беше името? С миксера разбивате. С виличка. С виличка разбивате всички работи за глазурата. Долу в описанието ще напиша абсолютно цялата рецепта. И да. Ставяме в съда за готвене. Така. И сега ще изсипваме консистенцията. И я. Усещам, че от това ще стане много вкусен кекс. Аз вече съм го опитвала и знам, че ще е много вкусен и ще е много пухкав. Стане се едно правилно с блатове, но има морковчета, които не се усещат. А са толкова много. Забравих да кажа, че 3 настъргани моркова, нали, мамо? 3 настъргани моркова ги стържите на едрото. Тук. 3 или колко грама моркови? 370 грама. 370 грама моркови трябва да са, но на нас не се очертаха 3 моркова. 3 ето такива големи моркови. Това не е шкафа с запаски с сока-изтисачката. При загрята фурна слагаме кексът на предпоследното, но трябва да е горе. Колко минути се пече, мамо? 45 минути. 45 минути печене. И да, надявам се видеото да ви харесва. Надявам се и сладкиша, ако решите да го направите, да ви харесва. Аз сега ще кача веднага видеото. Казах ли колко часа? Не съм казала. Сега е 12:30 и мамо прави кекс. Така, надявам се да ви е харесало. Освен това, който се интересува как съм изглеждала на Хелоуин, сега ще покажа снимки от компютъра. Така. Ето така изглеждах на Хелоуин. Сега ще покажа и други снимки. Който го интересува, тъй като не можах да ги кача. Тук съм вече облечена в костюм. Това са едни други работи. Тук съм в костюм. Това не, това не, това не. О, да, това е любимата ми торта. Но къде са снимките от Хелоуин, не мога да разбера. Къде са? Защо ги няма? Да, ето тази исках да ви покажа, която отблизо. Вижте колко ми е бяло лицето. Който се интересува, очите ми бяха целите черни и с червени кръгчета. Това беше гримът с зъбите и устата ми беше черна, но това черно много бързо се изтриваше. И да, чао!